И ако сте хора с БГ, ще правя втората стъмба в Ендъргла. Сега ще ви я покажа. Ендъргла. Ето я ирния. 4 хейстки, 4 спитки, 2 фулки, 3 стрелчки, 2 фулмеча, фулкирка, фулбарата, малко обсидиан, 20 дъма, 32 голд, 20 голденки, 28 лега. Надявам се тъмната да я харесва. Те гледа на 38 абоната. Записват се така, запис, тире, и това ще бъде хора и чао!